Честит в понеделник, 7 април. Мисля, че е време да върнем елхата и да я украсим с великденски яйца, както каза един мъдърум в TikTok. Здравейте, вече и официално в новия влог. Би трябвало вече да сте видели снега, който се сипе навън. Честит понеделник, както вече казах. Не знам дали на времето или на нещо друго се дължи, обаче аз последните няколко дена съм изключително кисела, изключително недоволна от всичко, дето се ми се случва. В книжен план това не е по-различно. И имам чувство, че каквато и книга да реша да захвана или да си помисля въобще да чета, не съм доволна, нищо не ми харесва, всичко е криво, всичко е не като хората. И... все пак не искам да се натоварваме взаимно с този влог, така че просто ще ви кажа какво започна да чета. Между другото, въпреки че е понеделник и е 5 часа след обед, което вие нямаше как да го знаете без да ви го кажа, но аз, защото се прибрах от университет днес към 2 и нещо, се разчорлих, разгримирах и всичко развалих, защото понеже ви обяснявах колко добре всичко върви тази седмица, всъщност не тази седмица, последните няколко дена, затова баща ми се прибра и ме прекъсна снимките, така че продължаваме с така, бъдем щастливи и добри. Но в книжно отношение какво свърших? Както ви казах, всичко ми е криво и всички книги са ми виновни. Изложих, че ще зарежа Бохемска София. Стигнах някъде на половината в вторите, но приключвам с тази книга. Хубава е, не искам нищо лошо да кажа и аз и не мога, защото книгата ми харесва, но искам да седна и да си я прочета на спокойствие в някой слънчев ден, в който имам настроение за нея. Като седна на един люлеещ стол, може би след 50-60 години, защото просто не... Аз не обичам нехудожествени книги като цяло, защото ги усещам като учебник. Достатъчни са ми учебници за университета, които чета и давам смогвам да ги прочета, защото просто няма време. Тази книга се усеща по същия начин. Факта, че имам вторител и аз препускам през нея. Не, че препускам, ама усещам се, че от 10 неща тук, които искам да запомня, аз запомням едно. И то така. И понеже искам да седна, да си я прочета, да си запомня всичко, което искам да запомня, а не просто да я прочета, за да я отметна, че съм я прочела, я оставям и няма да се занимавам повече с нея. Както казах, някой слънчев ден, в който седна на люлеещ стол, може и това да се промени, но за момента това е положението. Имам другите книги на автора, тях ще ги гони същата съдба, просто ще си седат на рафта и ще чакат аз да спра да чета такива тухли за университета и може би ще ги обърна внимание. Иначе в художествената литература, как са нещата, реших, че ще чета хрониките на Магнус Бейн, като съм стигнала на кой разказ, защото това е такава книга с разкази. Той е 16 страница, Среднощен наследник, това мисля, че е третия или четвъртия разказ. Третия разказ. Това. Книгата ми харесва изключително много, това не е тайна, аз харесвам Магнус изключително много, това също не е тайна. Въобще Магнус и Алек, като двойка, са ми любимите от Реликвите на смъртните поредицата и въобще между другото поредици на Ксандра, които съм чела до момента. Не съм чела, както ви казвам, две реално от нейните официални поредици, Тъмни са заклятия и Последните часове, но ще стигна и до тях. За това, което съм прочела до момента 10 книги от нейния свят, те са общо 20, така че са на половината. Магнус и Алек са ми върха на сладоледа, най-вероятно никой няма да ги измести. Много ги обичам. Нещо, което между другото като паралел мога да направя с сериала е, че в сериала някакси Алек много бързо пораства и сега факт е, че в сериала има една равнопоставеност между Клери, Джейс и Алек и Магнус като важност на двойките, докато в книгите не е така. В книгите Клери и Джейс са си на върха и за Алек и Магнус, ако остане време общо взето. И то доста повече споменават всъщност в 4, 5 и 6 книга, отколкото в 1, 2 и 3. Аз, честно казвам, тази поредица разделям на две части. Дали 1, 2 и 3 са първа част и след това другите 3 са втора част. Във втората част на Реликвите на смъртните повече се говори за Алек и за Магнус, но пак не е супер много. Така че те не са центъра на вниманието и няма и може би толкова екранно време за Алек да порасне, но определено се вижда огромна разлика между него в сериала и в поредицата. Но аз си мисля, че това се дължи на факта, че продуцентите са чели и са използвали факти от другите книги на Касандра, не само от Реликвите на смъртните, въпреки че реално самия сериал се води, че е по Реликвите на смъртните. И това си го мисля, защото има много герои, само много силно казвам, но има няколко сюжетни нишки, които са вмъкнати така тихо-мълко от адските устройства. И ако вие сте фенове на Касандра и сте чели, ще знаете откъде са. Ако не сте, няма да ги забележите, но аз ги забелязах. И затова си мисля, че може би това порастване, което има Алек, ще го видя в Тъмни са заклятия, надявам се. Понеже той сега си е доста дечко, ако трябва да сме честни.
Но, въпреки това, в тази книга, между другото, Хрониките на Магнус Бейн не се захващаме само с тях двамата като двойка, ами като цяло се разглежда история от неговия живот, от целия му живот, като има история от това, като е бил малък, история от различни векове през неговия живот, така че не е само за Алек, даже за Алек мисля, че има една или две истории, ако не се лъжа. Да, тук просто обръщаме внимание на Магнус като персонаж и го опознаваме малко по-добре. И понеже аз чета тази книга, както вече ви казах, вечер при това с Венера си светя, защото отказвам да си купя тези лампички за книги, защото ми се струват ужасно неудобни и въобще не... Той чудо за китайско мъче, не знам как трябва да се ползва. Понеже си чета книгата Цветнала с Венерче, ме мързи обикновено да спирам и да си подчертавам. И съм подчертала само в началото. Не знам дали можете да го видите. То да е, че е супер важно за вас, но... това е моята велика идея, че си подгъвам ъгълчетата. Сега тук ще ме линчува 100% някои хора, но си подгъвам ъгълчетата на страниците, на които има цитат, който искам да си запиша. И после ще се върна и ще си препрочета. Като имам повече време, примерно този уикенд или другия, не знам, ще видя. Може около Великден всъщност. Както казах, ще видим, ще преценя. И ще си върна и ще си почертая, ще си нашаря книгата както искам, но просто ако трябва на всеки цитат да се спирам, понеже аз пак вече 100 пъти казах, Магнус го обожавам и по принцип бих подчертала всяко едно изречение в тази книга и на всяко едно изречение бих сложила лище, но нали, малко няма смисъл. Така че просто в някакъв друг момент ще се връщам назад и ще шаря. Но няма да е със сигурност тази седмица, защото фокуса ми е на това да я прочета, за да мога после да изслушам 6-та от реликвите и след това да си препрочета история от Академията за ловци на сенки. И като приключа тези 3 книги, официално ще мога да започна тези, които не съм чела. На Касандра, което ми е доста вълнуващо нещо, защото аз нова книга на Касандра не съм чела от 22 година, може би, защото мисля, че 22 прочетох Магнус и история от Академията за ловци на сенки. Така че тогава беше последното време, в което четох нова книга на Касандра, като имате предвид, нали, това, че тези са като бонус истории, реално не са нова книга, защото аз тук не ми е толкова, как да кажа, вълнуващо е, нали, какво ще стане с тези разкази, обаче аз знам горе-долу Магнус какъв персонаж е, знам горе-долу какво да очаквам от него, хората, които срещаме в тези истории, някои ги познавам, други не, но различно е от това просто да седиш да четеш изцяло нова книга, изцяло нова поредица от любим автор, така че се вълнувам и искам тези 3 книги така по-бързичко да ги опаткам и затова съм малко на тъгдък, но да, това е което чета. Какво слушам? Започнах днес на Ребека Рейзин, Пътуващото кафене на Роузи. Ето така изглежда книгата. Моя много готин книгоразделител, който се мести и вие няма да го видите, но няма значение. Ето така изглежда книгата. Както ви казах, тя е част от моя априлски TBR. Понеже в миналия влог ви обяснявах как аз супер много харесвам TBR-и вече и това е някакво революционно откритие, глупости. Започна да чета друга книга от TBR-а. Не знам дали ви казах за това или не ви казах, но както и не. Харесва ми книгата, как започва, стила на автора ми харесва, така че силно ще се разберем. Ама нещо, както ви казах, всичко ми е криво и реших, че няма да е тази книга. Та исках някаква Така, това не знам дали го чувате, но чувате го, не чувате, аз искам да си кажа казванката и да приключваме. Та исках някаква романтика, която да не ми е толкова важна и да ми минава просто времето покрай нея и да не трябва да внимавам, да не трябва да ме интересува кой знае колко в сюжета. Общо тези книги да просто да мине времето и да не си инвестирам точно вътре. Та реших, че ще започна тази, понеже скролвах в сторите какво да си пусна и даже няколко пъти на рандъм принцип, просто така скролвам с двърни очи и спирам някъде с пръста. И всичките пъти бях супер недоволна това, което ми се е паднало. Нещо от книгата е нещо крива, аз съм крива. Та почнах тази. Харесва ми. Става дума за жена, която бива зарязана на рождения си ден от мъжа си. Тя е работохоличка, така да го кажем. Тя е готвач и работи, дава много късни смени, дълги смени в ресторант. Дава всичко от себе си да се развива в тази сфера. Естествено, мъжа е такъв, който почти това не го разбира. И я зарязвам на рождения ден с думите, че тя си много скучна, трябва да скъсаме. И тя си такава и е като ударена, защото как да реагираш в такава ситуация. Да го зарязва тя. А по принцип тя е от хората, които са много по правилата, с списъчето си ходят и така. Та решава, че за първи път в живота си ще направи нещо спонтанно, зарязва всичко, за да поскара, купува си един микробус и заминава да пътува из страната. Малко се разсеяха, докато слушах, така че не съм много сигурна дали из страната пътува или стигна до Ирландия. Не гарантирам. Но
каквото и да е, в крайна сметка решила да направи някакви коренни промени с живота си. Аз много се припознавам в нея в някои моменти. Много ми харесва как тръгне историята и ми харесва факта, че ще имаме някакво израстване на героинята в историята и ще има нещо, което да си взема и за себе си от книгата, въпреки че е просто от тези, които да мине времето. Другото нещо, за което се оказах права е, понеже другата книга от поредицата, която е Пътуващата книжарница на Ария. Ето я. Бях права, че имат връзка, защото даже още в първите няколко глави се запознахме с Ария в тази книга и двете станаха доста близки приятелки. И Ария е тотална противоположност на Роузи. Тя много обича експериментите, много обича да рискува, много обича да няма сигурност и всичко да се случва на момента. Така че ми е интересно как ще се развие тяхното приятелство. Мисля, че вече се появи романтичния, така, любовния интерес. Аз съм на страница 120 някъде. Така, до тук съм стигнала. По принцип, пак ви казвам, книгата е също в Storytel. Книгата, физическото издание го ползвам просто за да намести книгоразделителя. Но, да, толкова за момента. От мен това е апдейта от понеделник. Усещам как, докато съм кисала и мислех, че ще говоря 3 минути, приказах 15. Така че, толкова за понеделник. Ако имам нещо ново, което да ви кажа тези дни, ще се включа пак. И се надяваме да се заварим и аз и вие в по-добро настроение и навън да навали сняг. През април месец, сега почти 10 април сме вече, пролетта отдавна дойде, не знам какво е това време. Макар че аз обичам да вали, обичам да студено, обичам да е студ и си да е сняг, но проблема е, че зазимих ботите и сега трябва да ги вадя от гардероба и съм абсолютно убедена, че то заваля само заради това. Така че, мили драги хора, ако чуете кой да обвините за това, че навън вали сняг през април месец, аз съм човека, защото бях така достатъчно смела да си прибера ботите. При положение, че знам в какво време живеем и че май месец е един от най-студените месеци в годината. Но дори не ми се мисли за горките хора, които са си сменили гумите и са сложили летните. Аз поне летните гуми не съм ги сложила още. Седях си за зимните. Просто защото ме мразеше, не за нещо друго, но както и де. Много се отклонихме от темата, това стана един доста некнижен апдейт, така че толкова за сега и ще се видим после. Здравейте, супер много бързам за университета, приличам на нищо, трябва да се оправям, но се включвам за да ви кажа нещо, защото после пак ще забравя. И това е, че понякога човек осъзнава колко много означават за него книжните хора в интернет. И това е и причината всъщност да ги снимам тези влогове. Не е защото смятам, че моето мнение за някоя книга е толкова важно за някого. Или защото аз като кажа, че една книга е хубава, това автоматично я прави хубава. Не, всеки си има свои разбирания, всеки свои неща харесва, така. Но защо го казвам това? Защото ви казах как в началото на влога, как последните няколко дена съм изключително кисела, сърдита, света ми е крив. Не знам защо. Не мисля, че е Сатурнова дъбка преди рождения ми ден, защото никога не съм изпадала в такава, пък аз по принцип много си обичам рождения ден и супер много се вълнувам за него. Нищо не ми се чете, нищо не ми харесва това, което чета, изключая хрониките на Магнус Бейн, защото Касандра просто е Касандра. Книгата, която чета в момента, която е нещо си Роузи, няма значение, говорих ви за нея преди малко, все още чета тази книга, в смисъл слушам я и постоянно се захващам за нещо, че не ми харесва. Постоянно, просто каквото и да направи тая главна героиня, каквото и да се говори вътре в тази книга, на мен не ми харесва. Което за мен е много нетипично, защото аз в принцип не съм този тип заядливи читатели, по-скоро се опитвам да харесам книгата и да дам шанс и да не съм мати тук сега така. Факт, има определени неща, за които аз имам доста, как да кажа, изразено и остро мнение, което в книгата се оборва. Мисля, авторката просто мисли различно от мен. Но, нали, това да кажем е нещо, което аз по принцип бих била склонна да преглътна и бих била склонна да се изолирам. В случая не го правя, се заяждам за всичко и вътрешно водя един спор със себе си в главата си и съм такава. Това е ужасно, така. Една минута по-късно. Ама то всъщност и така. Аз и водите хора в главата ми. Но защо казвам това? Защото Хриси качи днес 3 видеа, мисля, че 2 в Инстаграм ми излязоха. Едно разопаковане, после ми излезе на някакъв по-стар нейн рил. След това влязох в TikTok, където има пък видео с новите и покупки. Изведнъж някакси аз просто се успокоих. Или поне съм в процес. И не знам, някакси тази жена ми носи едно искрено спокойствие и радост на душата. И просто нейната усмивка и нейният начин на говорене и позитивизма и въобще това как тя дава наистина шанс на всяка една история е... То просто в аурата и се носи. Не знам, сега тук може малко залуда да ме обявите, ама няма значение. И аз просто много се припознавам
в нея по принцип. Очевидно сега не, защото съм яхнала метлата. Но да, просто ми стигаха днес 3 рила по 5 минути да изгледам от нея. И някак си се успокоих. И мисля, че има нужда от повече такива хора. И много силно се надявам, поне на един от вас, някой ден в бъдеще, може би, защото от сега е трудно да се каже, но да му действам по този начин, като си пусне моя видео и да е просто спокоен, да му остане едно такова спокойно на душата, да си поговорим малко за книги, да го вдъхновя, да си хване някоя книжка, да си прочете, която го чака на рафт от супер много време, или пък някоя нова покупка. И да, просто това исках да ви кажа, че понякога книжните хора в социалните мрежи са едно слънце и са единственото позитивно нещо в деня. Но сега, понеже вече плямпам 5 минути, наистина страшно много закъснявам за университет, така че това е за сега и ще се видим после. Здравейте, все още сме същия ден, сряда, не знам дали ви казах преди малко, но ако не съм, сряда сме. Аз ходих на университет, върнах се, естествено закъснях прилично с ни 10 минути, но както и е. Понеже днес програмата е правена с едно от сляп човек, да трябва да се връщам после пак до университета, но за какво се включвам? За това, че реших, че най-добрият начин човек да си оправи лошото настроение е като си купи книга. И в случая аз си купих, може би тук ще ви покажа, Безкрайните ни съдби на Лора Стивън. По принцип това беше книга, за която се чудих доста, защото по описание ми звучи като нещо подходящо за мен, но хората я сравняват с Ади Ларо, пък аз с Ади не я харесах много. Имаше един персонаж, който ми беше изключително дразнещ. Макар че не съм много убедена дали не съм я харесала просто заради времето тогава или заради нещо друго, не знам. Но съм я чела преди доста години. Преди 3, преди 4, нещо втората. Причината защо обаче си взех тази, при положение, че я сравняват с Ади. Първо, защото Хриси каза, че много я харесва. И второ, защото Хриси, освен че я харесва книгата, каза, че е редактор. Само заради това си взех книгата, защото искам да притежавам всеки един проект, по който тя работи, защото, както разбрахте от предното включване, изключително много я харесвам и мисля, че това е една добра подкрепа. Макар че надали някой от издателството ще си каже, тази книга се купува повече от другите, защото редакторът Хриси. Нали, това обикновено не е нещо, на което хората обръщат внимание, въобще на издателското каре като цяло. Аз мога да кажа, че не съм също особено запозната с имената в, как да кажа, в България, които се занимават с редакторска работа, превод, коректорство и така нататък. Има някой друг човек, който бих разпознала като име в каретата, но като цяло не е нещо, което да следя супер изкъсо, признавам си, но искам това да се промени, защото е важно и е хубаво да се знае, но Хриси просто е човек, който скоро се занимава с това и тя самата си обявява в социалните мрежи, когато излезе книга с нейна редакция, превод или нещо от сорта. Затова просто съм решила, че нейните проекти ще си ги събирам вкъщи. Но тази книга все пак се надявам и да ми хареса, защото имам съмнение, че с Ади не се разбрахме просто заради времето, защото може би аз не съм била дорасла за книгата, не съм сигурна, но може би в някакъв момент ще седна да я препрочета, за да, така, да си върна спомените, да си ги опресня по-скоро и да ги оценя наново. Това е всъщност, което имах да ви кажа. В книжно отношение нищо не се случва. Книгата на Роузи, там пътуващото кафе, не мисля, че беше на Роузи, още ме дразни. Макар че всъщност в предния апдейт, който от понеделник ви казах как доста ми харесва. Не. На кантар съм дали да я зарежа или не. Стигнала съм някъде до средата. Не знам. Това е малко риска да си купувате книгите всичките на един автор, преди да сте прочели дори една от тях. Защото винаги има риск да не ви хареса. Не знам, чудя се, честно казано, какво да я правя тази книга, когато взема някакво решение, може би ще се включа пак. А за сега това е. Здравейте от четвъртък, аз тъмън си вързах косата и започнах да се издокарвам в нормалния кошарски вид за дома. И се сетих, че не съм си завършила влога. Днес е четвъртък, не знам дали казах. И мисля да го приключа тук, защото утре няма да имам лекция, т.е. ми стана като почивен ден, но ще го ползвам за да си уча, да си напредна малко с нещата, защото са много. И мисля тези 3 дена, петък, събота, неделя, да си ги посвета на това. Така че с четенето, толкова колкото съм успяла до сега, това ще бъде и следващото включване съответно ще очаква в понеделник. Но какво всъщност аз успях да свърша? В крайна сметка, Роузи я зарязах, защото не мога да се мъча повече с нея. Реших, че не искам да чета една книга и през цялото време да си мисля колко я не искам да я чета и през цялото време само да я хейтя. Така че просто се разделяме с Роузи до тук. До 16-та глава някъде стигнах в аудио отношение, което ще рече... бе около 180 страница, т.е. разделителя даже не съм си го местила от последното включване. Така че, да, приключваме, разделяме се, по живото здраво, кой откъде е. Мисля, че Роузи ще отиде в купчината с дарения, не съм 100% убедена, но така
Така ги усещам работите. Втората книга, която е за Ария, не съм сигурна, че ще я чета. Макар, че ми се ще да пробвам нещо друго от авторката. Не искам съвсем да я заклеймявам, но не знам кога ще е това пробване. 10 април сме днес, което означава, че излезе прясно втората част на Мамник в Storytel. Мен ще се покажа корица. Не ме карате тази дума да я произнесем, защото не мога. Но аз реших, че ще я чета. Няма да я чета, ще я слушам. И затова ще си пусна първо Мамник обаче, за да си припомня историята каква беше. Макар че аз си спомням горе-долу, но все пак искам да ми е прясно в главата. А и аз усещам, че най-много оценявам една история, когато мога да направя тези връзки между сюжетите и да хвана тези дири, които оставя автора в сюжета. Тези Easter eggs, дето му се вика на английски. За да мога да го направя това нещо, реших, че просто ще препрочитам Мамник. Видях, че миналия път, когато съм я чела, съм ставила в Goodreads оценка 3 звезди и даже ревю съм писала. Това мисля, че беше първото ревю, което някога написах в Goodreads. Обяснила съм защо не ми хареса. Аз преди си спомням какви ми бяха забележките. И честно казвам, много се бях ядосала на финала, защото си мислех, че това ще бъде единична книга, т.е. няма да има повече. И няколко месеца или година по-късно чака разбрах, че всъщност ще има втора част и този финал не е бил просто така ни в клин, ни в ръкав. Но ми се стори много прибързан. Тогава си спомням, нещо такова беше. И имаше още 1-2-3 момента, които ме дразниха, обаче сега не мога точно да си ги върна в главата. И заради това искам да си препрочитам Мамник и след това да хвана втората част на книгата. Така че това ще бъде нещо, което ще слушам тези дни. В хартиено отношение си продължавам с хрониките на Магнус Пейн. Вчера се бях наканила да чета, нищо не четох накрая. Разсеях се и всичко приключи четенето. Ама какво да се прави? Това е положението. Това е апдейта. Тази седмица се очертава доста скучна. Влога също доста скучен, защото нищо почти не прочетох. Ама това е за сметка на седмицата, която беше с трилърите, където прочетох 3 книги за една седмица. Трябва да има баланс в този свят. Не може всяка седмица да се четат по 3 книги. Така че това е от мен за сега. Чао и ще се видим в следващото видео.